Мале, той го плюе и го гълта едно време. Ох, чакай, че изведнъж си помислих вярно за пилето, че от идиотиите, които винаги правиш, си стигнал много надалече. Така си помислих, но пилетата с тук всичко е наред. Аз съжалявам, че не видяхме още малко от това клипче, кучето, което имитира. Май видяхме, че гледа Скуби-Ду, обаче в един момент, в който за кучето там, на видеото е много страшно и то се тресе и се хвърля в човека, който е до него. Да, и кучето... Гледай го, миличкото, ма то направо е... Гледай! Мисля, че и тебе, и мен да ме сложиш такава неестествена поза, и аз така ще гледам. Това сладко кученце и с това не е много сладко тук до мен. Ви казваме добро утро днес. Добро утро. И да, надявам се да сте се усмихнали. Нищо, че е така идиотско. Гледай, моля ти. Пищяха пиленцата по най-пилешки начин. Пищяха, но за в името на изкуството се жертваха с подветли перца. Шегувам се, в това предаване животните не са наранени. Да. Само хората. Виж, даже имат животните не са наранени. Близалка, глезим ги, безименни си. За да продължа темата. Мога ли да продължа темата с кучетата? Извинявай, Крекер. Мога ли да продължа темата с кучетата? Да. Както нашия режисьор кръсти следващото ми това. Приятел в нужда се познава. Вижте ги тия стадорики са готини. Гледайте сега. Ето ги. Гледайте сега. Един-два. Целта оправдава средствата е положението. Двама души подкрепят третия, който... Двама души. Да. Голям човек е кучето. Голям човек е кучето. Между другото, вие не забелязвате четвъртия, който снима видеото. Четвъртото куче, да. Ема малко е подло от страна хапващия, да беше пуснал нещо и при тях. Ма това е расизъм, а отгоре кучето е корги, отдолу са някаква по-такава кучешка, нормална природа. Това е расизъм. Микалските кучета са снима. Да, ма пък са сладки, с какви са готини. Много са симпатични, да. Аз искам да ви покажа още едни интелигентни животни, които доста приличат на нас. Вижте, това са едни маймуни, които играят Candy Crush. Тук е момента да спомена, че аз се опитах да играя веднъж Candy Crush. Нищо не разбрах, а тази маймуна се справя доста по-добре от мен. За съжаление, наблюдавайки ги отстрани, имам чувство, че наблюдавам някаква сцена в метрото, защото хората така си пишат в телефоните и не е чак такава голяма разлика. Не съм изненадана. Значи, като ги гледам тези кучета, тези маймуни, и се сещам за следното. Сега, ние нали сме Homo sapiens. Ние хората сме разумни хора. Homo sapiens. И тези маймуни ме карат да заимствам един термин от моя любим психиатър, доктор Михайлов, Николай Михайлов, когато, това е единствения човек, когато мога да слушам от сутрин до вечер и няма да ми умръзне, който говори за появата на нов вид хора, които се казват Homo telefonicus. Не сте ли забелязали, че има хора, чието живот преминава в и чрез телефона? Те не забелязват какво става наоколо, те не забелязват влюбени погледи, те не могат да си представят, че може да има комуникация извън телефона. Не, че и там няма много полезни неща. Така че... Излистихме ние с теб една нова дума. Инфосапиенс ли беше? Да. Въобще, човешкият род се променя доста напоследък. Ами те и без това почват са само Homo erectus, но както и да е, това е... Аз искам, виждам тези сладки маймунки, които са с телефоните и ми хрумва, че сигурно и на тях е време да се сложат маски. Задължително. На маймунките ми може би. Само на открити пространства. В бар маймуната може без маска. Това сериозно, много коментирана тема. От утре всички ще трябва да сложим маски навсякъде, на открито, на закрито. И съвсем естествено, според мен, много хора да го оспорват. Съвсем естествено, защото когато влезеш най-често коментираното е това, че когато влезеш в заведение и си на една ръка разстояние от хората на съседната маса, всички са без маски. А когато си навън, в парка, да речем, някъде по улиците, трябва да си с маска и това е малко абсурдно цялото нещо. Затова, може би, доколкото разбрах, ще се вземе решение и тук да има някакви правила. Най-вероятно по улиците и други открити пространства, публични, извън паркове и планини, ще остане задължителното носене на маска, а за парковете, градинките, планините най-вероятно няма да има
необходимост от маски. Не знам какво ще се реши, но... Кое е парк и градин, какво е улица? Не сигурно, но е нелепо. Това да, наистина. Аз съм съгласна с това. Сутринта слушах един професор по хигиена, който разказа много интересни неща. Оказа се, че вирусът се задържа върху маската в продължение на 28 дни, от които 7 е опасен. 28 дни се задържа също и върху различни повърхности, абсолютно доказано, че вече и върху банкнотите. Металите, върху които най-малко се задържа, са среброто и златото. И между другото, възникне тук и този въпрос, той коментираше и тази тема. Наистина най-често се разпространява заразата чрез ръцете, заради което ние трябва много да си мием ръцете. Но дори когато си измиеш ръцете и след това пипнеш кранчето, за да затвориш водата, ти отново може да се заразиш. Да, и той дори посъветва кранчето да се пипа с насапонисана ръка, след което тя да се измива кранчето с вода. И също каза в никакъв случай да не ползваме хавлиени кърпи, тъй като те са влажни. И влагата задържа най-дълго. Аз пък видях една много интересна картинка, че преди сме се предавали вируса, като кашляме така и се здрависваме така, а сега реално кашляме така и се здрависваме така. Което е същия начин. Аз разбирам негативните реакции, но не бързам и да упреквам хората, които вземат решения, защото все пак за първи път в нашия живот се случва такава пандемия. Нямаме исторически опит, откъдето да вземем решения работещи. Всичко се случва на момента на всеки го приема. Ето сега с Дарко сме си говорили в театъра, нали, защо трябва да сме преседалка в метрото, да сме така. И нещо друго. В цяла Европа, наистина, мерките са много строги по отношение на носенето на маските, както и глобите. При нас са най-либерални. Така че, въпреки че и лекарите се разделят за и против носене на маски, мисля, че носенето е по-добре. Така е. И да, всички специалисти казват, че маската, тая хирургическата маска от тия популярните сини, те предпазва не повече от час-два. Час-два. Да, така е. Аз съм дали си приятел, той вика, моята маска е от април месец. Важното е, извинявайте, важното и това е и моя апел към хората, за да не се затягат все повече и повече мерките, важното е да спазваме, за да не сложиме маски вече и като си лягаме, ами да спазваме тези правила, защото да превъзмогнем малко егото си и като си сложим маската, не, абе, ти ли ще ми кажеш и да я махна. Просто да я сложиме. Сервитьори масово не слагат маски или слагат до тук носа. Или я слагат тук. Някои хора и тук си я слагат. Аз съм съгласна. Екип оператори всички с маски. И само нещо за дамите да кажа. Тези дни прочетох, че най-така препоръчителните маски са маските от куприна. Защото те спират влагата. Харесвам. Така че ако си направим сега едни хубави купринени маски, дори ще станем по-красиви. Истината е, че за кожата, аз понеже пък от това се вълнувам, естествените материи са най-добре. Маските да са от куприна или памук, но не знам колко е ефикасно. Не са това, което казваш, но трябва да се сменя често. А тези твърдения, колко бил малък вируса, как минавал през тъканите, естествено, че ако някой ти изстреля само вируси, ще мине, но те са в капка. Тоест, това е въздушно капков път, в слюнка, в нещо, което вече има съвсем друг обем и маската го спира. Но трябва да сменят маските. Кажи, добре повдигнахте темата за маските и красотата. Мога да ви покажа едно интернет меме, така наречено. Нали всички знаем какво е меме, което е зададено от моят любим Георги Блажев. Да. Ама той е много симпатично. Той Георги Блажев се прави на отворен, обаче аз се замисля, че тази брада я поддържам 2 години и отутре... Какъв е смисъла? Да, ами можеш да пуснеш по-дълги мустаци и да ги ползваш като маска, разбираш, и да ти закриват и така. Също няма смисъл вече скъпо червило да си купувате вие жените, само казвам. Зими си маска с нарисувана брада. Има прозрачни маски. Има такива шлемове, които можеш да слагаш, за да се вижда цялата красота отдолу, Жорка. Не са само такива някакви маски. Е, добре, да, това са шлема, примерно, или тези, които са само за брадичката, дето е и така. В смисъл, то не влиза ли от... То пазиш по-скоро другите. Пазиш другите, да. Не себе си, точно така е, да. Е, хубаво, някой киха така, апсия и това всичко. Е, не беше нужно да демонстрираш, бедарине. Аз кихам... И към мен се обърна да ми покажеш. Аз съм с негативен тест, Гала. Какво искаш ти от мен? Не ти вярвам аз на тестовете на теб. Кажи... Не, чакайте аз да кажа първо какво ще питаме зрителите. Коя е най-хубавата възраст и защо? Това е въпросът днес. Очаквам смешни коментари, моля ви.
Да, и аз. Гала към теб. Да. Аз после я ще включа с отговор. Юлико, не, не, не. Да. Да. Сега, искам да ви знаете, че аз не пропускам новина от кралската фамилия, от кралското семейство. Много внимателно следя там нещата, същото и на острова. Постоянно излизат книги за житието, битието на всички членове на кралската фамилия. Сега излязла една книга на Брайан Козловски, в която той разказва за една смешка, която принц Хари си е позволил да си направи с баба си. Сега, кралица Елизабет, като всяка по-възрастна жена, но която иска да е в крак с модата, се обърнала с молба към своите внуци да я научат да пише SMS-и, да пише съобщения на телефон. Те разбират. Да, да чати. И разбира се, те са били достатъчно любезни да й покажат как става това. Обаче, Хари се е докопал до нейното мобилно устройство и е записал едно звуково съобщение, което винаги да звучи, когато някой се обади на, звънне на кралицата, разбира се, тези, които имат номера и не предполагам, че са толкова много, но какво е било записано? Хей, как сте? Аз съм Лис. Извинете, че съм далеч от трона. За гореща връзка с Филип, натисни едно. За Чарлз, натисни две. За коргитата, натисни три. Коргитата, разбира се, са нейните любими кучета. Сега, дали това е вярно или не, дали този човек е достатъчно близък Козловски до фамилията и е бил свидетел на тази случка, не мога да кажа, но във всички случаи тя е забавна. Иначе Хари, освен като съпруг на Меган, е известен като шегаджията в кралското семейство. Винаги съм съжалявал Хари, защото той, когато ходи на стриптиз, трябва да пъха банкноти с лика на баба си в... Той вече не ходи. Така ли? Това беше в минало време. Абе, спомнено се случва. Иначе аз съм чувал, че самата кралица, макар че естествено не го показва в публичните си изяви, има страхотно чувство за хумор. Дори се кефи на по-такива мръсни... Това не съм сигурен. Нека пиперливи ги наричаме, за кралицата говорим се. Добре, пиперливи, нека да. Да сме коректни. Но четох за един случай, в който не се е харесал чувство за хумор на нейния съпруг Филип. По време на официално събиране той решава да затвори едно от коргитата в някакъв шкаф. Като шега и тя търси коргито, не го намира. Чува накрая звуци от шкафа, изкарва го, излиза бясна от стаята и Филип стои такъв и казва на гостите: тази пък за коя се мисли? За кралицата ли се помисли? И това не ми се вярва много. Добре, това е пиперлива история. Пиперлива, добре. Не, наистина тя има чувство за хумор. Пиперлива, пиперлива. Вие към кухнята ми насочвате с тия пипери, солове и разни други. Пипер много, както ти каза, трябва да има, защото пази. Да, обаче аз ям с пиперин, ти забрави пиперина да едеш. Да. Ето, аз вчера толкова пипер съм изял. Някакъв специален пипер. Черен пипер трябва, има много пиперин. Аз обаче ви предлагам с някой, който малко повече разбира от кулинарни истории, големия победител от Hell's Kitchen, Реджеп, който ще